Добър ден! Днес ще ви покажем едно представление как да пея. Това... Ела напред, човек! Така, започвам. Всичко знаеш, кога съм бясна, кога празнувам. Всичко знаеш, пред тебе няма да се преструвам. Всичко знаеш, кога съм бясна, кога празнувам. Всичко знаеш, пред тебе няма да се... Това е най-страшната лудост на света. Аз съм Маринела Ирданова Пенчева на 12 години от град Аксаково и ще ви представя една песен. Тя се казва на Азиз Хабиб. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не подяволите. Обичам тебе, умира ми се. Хабиби, псуваш ли ме? Плачеш ли се? Пия без нощта. Защото това се щупи. Ето, брат, какви пъти викаш, че съм щупила нещо? Тя се щупи сама. Айде, Хабиби, спиш ли добре? Запиваш ли се? Храниш ли се? Защото аз не нарочно. Не. Аз сега пея, едно какъв бе. Аз сега... Идва Сиви. Видях колата. И готов.